Искам да ви споделя за историята на Криси, която е дългогодишна моя служителка и никак не обича да се съобразява с това какво похапва. Тя много обича обилните обяди и задължително завършва с нещо сладичко. Обаче аз забелязах, че Криси става ленива и отпаднала и изпитва нужда от страшно много кафе винаги след като консумира нещо за ядене. Преди около година препоръчах на Криси да прочете една книга, наречена Глюкозната революция, в която много подробно е обяснено на какво се дължи тези усещания и това натрупване на мазнини. На резките увеличавания на нивата на кръвна захар след хранене и също толкова резките спадове. Как работи всичко това? При резки повишавания на кръвната захар тялото ви отделя много инсулин, който води освен до понижаване на кръвната захар и до натрупване на много мазнини, а също така ви кара да се чувствате и много отпаднали. Това, което Криси научи тогава, е много простичко. Винаги консумирайте зеленчуците първо, защото консумацията на фибри ще ви предпази от тези резки скокове на кръвната захар. Разбира се, във времето забелязах, че Криси, колкото и да спазва всички тези правила, се поддава на изкушенията, така че ние просто създадохме решението. Глюкорев е новата ни хранителна добавка, с която може да хапвате каквото пожелаете, а тя ще ви предпази от глюкозните скокове след консумацията дори и на сладки неща. Съдържат цейлонска канела, алфа-липоева киселина, берберин и ябълков оцет на прах. Всички тези съставки не позволяват на кръвната захар да скача рязко нагоре, а я държат на балансирани и сравнително равни нива. По този начин, волята ви изневери, може да се възползвате от Глюкорев и да запазите здравето си. Ако искате и вие да промените живота си, опитайте Глюкорев, а след това ще ми благодарите за доброто си здраве и страхотния си външен вид.